Здравейте! Намираме се в музея на BMW в Мюнхен. Интересното е, че имам Мерцедес и съм фен на Мерцедес, обаче все пак дойдох до музея на BMW. Та сега ще ви разведа и с този музей. Това тук са моделите след войната от 50-те години. Тия модели развиват доста прилична скорост, до 160 км в час, което за това време е доста добре. Ей, тук вече си дойдохме на думата.
Yakın.